Приятели, ето го и дългоочаквания клип за Арсеналът ми за 2026 година. Нека първо за начало да започнем от най-слабите 50 броя петички. Не са нещо кой знае какво. Слаби са 15 грама пиратка. Преди съм ги гърмял, не са сравнително силни. Пукат си добре. Ето ги малките тройчици са тука. Взел съм и големи тройки. Те не помня колко бяха. 0,30 грама. Мисля, че това трябва да предполагам. Сега ги оставям на страни. Така. Започваме и имаме естествено и най-слабото. Нали? Единички 0,2, 0,3. Не знам колко са. Чайте сега. Да. Това няма значение. Оставям ги на страна. И сега преминаваме вече към страшно най-силните. Така. Не е особено много силна пиратка, но да. Silver Cracker, 36 броя, T500. Ето. Как изглеждат? Реално, това няма нищо интересно тук на кутията им. И за Mega Black Devil, guys. Mega Black Devil. Firework така. И самата пиратка е 4 грама, както виждате на вашите екрани. Само да завърта густа. Питбулки, сравнително силни. Доста дебела пиратка, не са много силнички са, но не чак толкова много. Ето 20 0,8 грама, тук това мисля, че е така, да. И да, питбул, категория F3, така някакви тъпоти. Тук имаме TP тройки, които имат някакъв доста странен розов ефект, малко даже са отцапали кутията по произвеждането. 4 грама пиратка, ето видите, доста обаче сама кутия тежи. Ето ги какво представляват, нищо интересно. Като цяло да. Черна вдовица имаме тук, преди бяха по-малки някъде тук, сега са малко по-големи. Това е 0,8 грама. Така, две кутии съм взел. Една спидбул, една TP тройки. И за на финал подготвяме две най-хубави неща. Именно една от най-силните пиратки, която ще ви представя е Титан петица, хора. Енигма, едни от най-силните мисля, че са това. Би трябвало да. Пиратката е около 50 грама пиратка. Макар, че малко ме съмняваше да е 50, ама щом казват 50 грама пиратка. Както виждате на вашите екрани. Ето, не знам даже къде е фитила, между другото. Доста са силни. Всичко общо, цената не им помня колко всичко купих и точно струваше. Така, тук това е цялата пиротехника с малките тройки. И за финал ще подготвя нещо, което всички знаете, че го използваме също. Именно римска свещ с 8 изстрела. Да, ето как изглежда реално. Нищо кой знае какво интересно. Нали, ето. Да видите и да. 8 изстрела, не знам, някакви тъпоти. Ето тежестта тук, някакви глупости, да четете, да гледате, да се занимавате с простоти. И това като цяло е арсенала за 2026-2025, края на декември месец. И очаквайте видео в 22 часа и 30 минути до 12 през нощта. Това всичко ще увидите на клип изгърмяно. Весели празници, весел обстрежение на 2026, всичко най-хубаво. Абонирайте се, лайк, сабскрайб и до чуване.